Айде. Готов вече. Айде. Бум, бум. Чакаме да глася. Защо? Гледай, чичите сега. Бум. Бум, бум. Голям кеф. Да, голям кеф тати, нали? Чака да фото. Какво чакаш? Снимка. Да, бе, да, да. Та обаче се усеща. Бум. Гледай, чинка си. Бум. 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 Голям кеф, Гога. Бум. Как ще дам? Бум. Тая количка, май. Да. Ще няма къде да ходиш, како. Ще даваш количка. Виж, чак да изляга. За по-добро. Да. Бум. Как ревал Деви на чинка си и на кака си, пък сега се смееш. Бум. Бум. Той май се смее.